Танца на пчелите. Пчелите са едни от най-трудолюбивите и организирани създания в природата. А техният танц е един от най-очарователните методи за общуване в природата. Защо този танц е толкова важен? Танцът на пчелите е специално движение, което медоносните насекоми правят, за да съобщят местоположението на източниците на храна. Кошера. Първо, всеки кошер има пчели разузнавачи. Те имат за цел да откриват източници на нектар. Когато намерят подходящ такъв, се връщат Кошерът и чрез специални движения, наречени танц на пчелите, показват с точност няколко десетки сантиметра точните координати на храната. Нека да повторим пак. Целта на танца е ясна. Пчела изпълнява специални движения, за да покаже на другите пчели точното местоположение на цветята, които е намерила. Защо пчелите танцуват? За пчелите откриването на цветно поле е жизнено важно за оцеляването на кошера. Тази информация се споделя с други пчели. Тук се намесва танцът. Пчела танцува, за да опише точно областта, където е намерила нектар или прасец. Този танц включва подробна информация за разстоянието и посоката на цветята. Видове пчелни танци. Кръгов танц. Танцът в кръг се използва, когато източникът е много близо до кошера. В този случай пчелата рисува кръг и сигнализира на другите пчели. Нектарът е съвсем близо. Този тип танц се използва само за кратки разстояния. Кръговите движения показват, че най-близката храна е на 45 метра. А танцът вмърка, че се намира на повече от 150 метра. Танц вмърка. Танците с поклащане са движения, които движения правят пчелите, за да опишат по-отдалечен източник на храна. По време на този танц пчелата се люлее напред-назад във формата на осмица. Чрез този танц пчелата показва колко богат е източника. Колкото по-енергично танцува, толкова по-богат е източника. Толкова по-богат е източника. Аз обичам палатинки с мед. Аз обичам пчелите. Аз обичам. Какво искаш да кажеш? Да не покиваме пчелите щеци, защото не може просто да го събудим. Хубавите пчелички, много ви обичам. Пчелите взимат нектар от цвета и после го дават в кошер да го направят на мед и го дават на хората. Вземат меда и го слагат в буркан и го дават на продавачите. Трябва да пазим пчелите, понеже те са много важни за природата. Те са опрашители и когато те опрашват, правят добро за нас, правят ни мед. Пазете пчелите завинаги, защото те са природните и дават вкусен мед. Аз обичам мед. Пчелите правят много вкусен мед, защото са добри. Много обичам мед. Живота на пчелите изобщо е много сложен и специален. Но не убивате пчелите. Обичаш ли мед? Да. Пазете меда за винаги. Пчелата пие нектар от цветята. Пчелите много са важни, защото те опрашват цветята. Цветята са хубави. Не дразнете пчелите, защото ако ги дразните, те ще ви ожулят и после умират. Благодаря. Точка. Ягоди, ябълки. Грозде. Диня. Портокал. Череши.
Слънчушка. Слънчоглед. Портокал. Портокал. Лук. Домат. Авокадо. Череши. Малини. Вишна. Ягоди. Морков. Вишна. Малини. Праскова. Малини. Това са праскова. А сладолед има ли? Сладолед. Сигурни ли сте? Да.